Уют и комфорт, независимо дали навън е студено или горещо. Системата REHAU за лъчисто отопление и охлаждане гарантира перфектната температура, при това без значение дали става въпрос за стадион, офис сграда или помещенията на еднофамилна къща. Системата за лъчисто отопление на REHAU дава големи предимства в проектирането и изпълнението на малки обекти. От години доказана при отопляването на тревните терени на повечето стадиони от Бундеслигата, утвърдила се и на български стадиони, днес тя може да бъде пренесена и в стаите на нашия дом. Подборът на различните компоненти се прави след внимателни изчисления и зависи от големината на помещенията. Първо трябва да се избере подходяща изолация. Възможните решения са системата VarioNova, Такер система и носеща мрежа. За подово отопление на относително малки помещения, особено подходяща релефната монтажна плоча VarioNova 30B, защото комбинира възможността за лесен монтаж и отлични топлотехнически параметри. Тя се състои от два слоя, отгоре черно релефно фолио и положено от долната страна топло и шумоизолационна плоча. Горният слой е полистиролно фолио. Така наречените пъпки на горния слой помагат за лесното и качествено захващане на тръбите. Изолацията, разположена от долната страна, е експандиран полистирол с много високи топлоизолационни качества и отговаря на изискванията за шумоизолация при ударен шум и подвижен товар. При монтирането между плочите VarioNova и стените се поставя профилна изолационна лента, която компенсира раздуването на замазката при отопляване и свиването при охлаждане. Така не се допуска напукване и образуване на фуги между стените и замазката. Същата функция изпълнява и така наречения дилатационен профил, който се поставя на границата между два вида подови настилки, например между гранитогрес и паркет. Дилатационен профил се монтира задължително и в помещенията с дължина над 8 метра. Твърдият полимерен слой на системата VarioNova позволява при монтаж да се стъпва върху плоскостите, без това да нарушава структурата на изолацията и да причинява деформации. Така времето за монтаж се съкращава в пъти, което се отразява върху разходите за труд. При полагането не се използват инструменти, а монтажът може да бъде извършван от един човек. Вече свързани плочи могат да бъдат отлепени една от друга, без да се повредят. VarioNova създава също условия за бързо монтиране и прецизно полагане на меандрите на тръбите, като възможността за грешка е почти елиминирана. Пъпките на системата VarioNova са изработени така, че тръбите се захващат бързо и лесно, дори когато са твърди заради ниска температура. Това качество на тръбите Rautherm S позволява тяхното монтиране в студено време на открито. Тръбите Rautherm S на REHAU са изключително здрави, изработени от омрежен полиетилен под високо налягане, те не пропускат кислород и са устойчиви на налягане. Отличават се с голяма гъвкавост и незначително съпротивление при огъване. Тръбите с гаранция за качество, произведено в Германия, се свързват чрез доказалата се техника с пресоващ пръстен. Позволяват експандиране и пресоване без ток. Работата с тръбите Rautherm S съкращава с до 20% времето за полагане. Колектори от благородна стомана, монтирани върху шумоизолирани, подцинковани стоманени конзоли, разпределят топлия или студен флуид към всеки кръг, така че да затоплят или охладят съответната стая. В отделните помещения, директно на стената или конзолна кутия под мазилката, се монтират термостати, които позволяват изключително прецизно регулиране на температурата. REHAU предлага цялостни системни решения за регулиране на температурата на входящия поток в отделните помещения. Системите за регулиране са със стандартен електрически кабел или чрез дистанционно управление. Новият стаен регулатор NEA привлича вниманието с безпроблемен монтаж и лесна употреба. Уникалният и неподвластен на времето дизайн на NEA беше високо отличен с престижната награда за продуктов дизайн Red Dot за 2013 година. Професионалните системи на REHAU за полагане и свързаните с тях елементи, материали и оборудване позволяват да се намери адекватно решение за всяка ситуация и да се удовлетвори всяко желание. REHAU може да помогне още при предпроектното проучване и проектирането, както и при организацията на монтажа.